и членове на Министерски съвет да се придържаме към темата на конкретния въпрос, на конкретното питане. Заповядайте, господин Хамид. Благодаря, господин председател. Процедурата ми е по начина на водене към вас. Най-малкото трябваше да направите забележка на господин Тотев или да го прекъснете направо, защото не може тук от тази трибуна той да разпитва премиера, нека да прояви малко уважение към министър-председателя и да го пита какво е деконцентрация, децентрализация. Защото господин Тотев, ако господин премиера сега излезе и ви пита, знаете ли кой е корулация, вие ще отговорите ли? Знаете ли какво е? Да, благодаря ви за тази процедура.